Здравейте! Днес ще ви покажа как да направите две плитки с ето тези пипки и брокат. За целта първо косата на кучето или котето трябва да е срезана. Разделяте на две и с едната ластичка връзвате, за да не ви пречи и да не объркате плитките. За целта на плитката не трябва всички части да са равни. Да не е едната по-малко от другата и да не е повече от другата. Така. Сега правите 3. Разделяте косата на 3 и започвате първо едното, после другото, пак едното и пак другото. И така продължавате, докато свършите плитката. Ако косата е равна, може до край. Ако не, до колкото искате. Връзвате я. След това мажете ластичката от другата част и започвате да правите и втората плитка. Трябва да са равни дебелина палките и да са равни, за да може да се получи такава прическа. Така, както казвате плитка, давате първо една след друга. И ако, пак казвам, ако косата е на черта, може до край, ако не, доколкото си поискате. След това слагате едната плитка и след това слагате и другата. И разбира се, накрая много брокат. Няма много особено. И нашата красива Аурора е готова.